А сега ще ви срещна с Марияна Василева, която е начален учител вече 34 години. Тя подава ръка на най-малките на прага на 133-то соло Александър Сергеевич Пушкин. Преди първи училищен звънец с любимата на първолаците госпожа Василева разговаря Диана Найденова. Маска, дезинфектант и без позволение вашия отбор третокласници да ви прегърнат. Сигурно в дългогодишната си практика не сте преживявала такъв 15 септември. Така е, наистина в 34-годишната си учителска практика не съм преживявала такъв 15 септември, но си мисля, че в живота понякога се налага да се отклоним от отъпканите пътища и да тръгнем по стръмни пътеки. Смазка и дезинфектант звучи малко стряскащо, защото разбира се, маската е тази, която ще промени магията от вълнуващата среща през първия учебен или поредния първи учебен ден между учители, ученици и приятели. Мисля си, че маската, тя крие мимиката на лицето, но пък сиянието, желанието, любовта, вълнението личат в очите. А очите са видни и те говорят. Много обичате професията си и със сигурност с много любов ще посрещнете децата в класната стая. Какво е най-важното, което трябва да знаят родителите, пък и учителите сега в навечерието на 15 септември, особено за най-малките, които ще влязат в училище по необичаен начин? Да, наистина, ситуацията в момента е отговорна и трудна и ние всички я усещаме. Според мен най-важното това е търпението. То трябва да обладае и учителя, и родителя, и ученика. Важни са също така личния пример и отговорността. Но ми се ще отговорността, която възпитават родителите ни, учителите, цялото общество в децата, да не се превръща в тревожност. Нека тази отговорност да се превърне в всеотдайност, в желание за помощ, желание да опазят себе си, околните, другите. Как на едно 9-годишно дете ще кажете, че трябва да слага маска всеки път, когато излиза в коридора, че не трябва да прегръща приятелите си? Това ще е трудна задача. Това е трудна задача, но се надявам, че децата имат опит вече. Опит, който е натрупан в месеците назад. Освен това се изискват специални обяснения от страна на родители и учители. И по този повод ние преди няколко дни изпратихме в групите, в които общуваме в електронна среда с родителите, идеи, в които те трябва да обяснят на детето, че обстановката не е толкова страшна, да се снижи напрежението, стреса, емоцията. Трябва да обяснят, че когато имаме случай и среща с COVID, дано не се случва, но е твърде възможно, децата трябва да се отнесат с внимание и отговорност към този, който е пострадал. Да го подкрепят морално, да го подкрепят емоционално от разстояние, разбира се. Освен това, трябва да осъществяваме контрол. Това е нашата мисия като учители в начален етап. Ние контролираме, обясняваме, даваме примери, и мисля, че малките ученици, макар и малки, също по-своему са отговорни. Ще откликнат. Разкажете ми как ще изглежда един учебен ден след вторник в тази класна стая. Аз се надявам да изглежда усмихнат, спокоен, уверен. Ден, в който ние ще се срещнем обаче с огромно вълнение, защото с учениците не сме се виждали месеци наред. Ден, в който ще си кажем колко сме пораснали, какво сме преживели, какво трябва да направим от тук нататък, за да се чувстваме добре, колко се радваме, че сме заедно и отново щастливи ще бъдем тук. Разбира се, в този ден
Ние ще проведем и беседа, в която ще поговорим за правилата, които трябва да се спазват, противоепидемични в настоящата обстановка. Ще поговорим за дистанцията, ползването на маски извън класната стая, дисциплината, отговорността. Всички мерки, които трябва да бъдат взети и да се съблюдават. И училищното ръководство положи огромни усилия в тази посока. Запознаха педагогическата колегия с всички мерки, които се разписват от здравните институции, Министерството на образованието. Освен това, създадени са прекрасни условия на чистота, дезинфекция в класните стаи, по коридорите, във всички общо училищни помещения. А първи учебен ден, вероятно, няма да има тържество, така както се е случвало в годините назад. 15 септември, така в какъвто ние го знаем, с детски глъч, с усмивка, с училищен звънец и цветя ще има. На този ден, конкретно за нашето училище, ще се организира на открито тържествено посрещане на първокласниците и на осмокласниците. Това са новите ученици, които влизат за първи път, вливат се тук в тази нова реалност и нов свят и нов дом. За останалите паралелки, но в класните стаи вече, изолирано. С вашия отбор ще си празнувате тук. С нашия отбор ще бъдем тук в класната стая. Ще се срещнем, ще поговорим, ще дадем началото на една, надявам се, много успешна, спокойна, вероятно изпълнена с трудности и отговорности учебна година, но желана и очаквана. Възможен е варианта за дистанционно обучение. Наистина трябва така съвсем реалистично да погледнем на нещата. Но ако учителя и ученика трябва да избират как да се проведе учебния процес, надявам се, че всеки би желал той да е присъствено, защото учителя не е компютър, не е учебна програма, той е една жива реалност и присъства пред учениците ежедневно, ежечасно, като в малък познавателен спектакъл, в който роля имат всички и учители и ученика. Трябваше да дойде това предизвикателство, за да оценим лекарите и учителите си. Мисля си, че е така. Тази криза сякаш дойде и добре в тази посока. Да се прецени, че хората, които се грижат за образованието, науката, просветата, здравето, са изключително важни, с много сериозна и тежка мисия, професионална в този живот. И аз благодаря на родителите. Откликнаха, помогнаха. Те стояха до децата си, тъй като са малки, в началото пред монитора, за да чертаят буквално буквичките, думите с тях. Помагаха в самоподготовката. И мисля си, че дори цялото общество съзря в условията на тази криза. Нашето общество, а и по целия свят, сякаш разбра, че децата са важни. Децата са важни за израстването на обществото и е необходимо да се помага. Аз се сещам за една стара японска мъдрост, която казва, че едно дете се създава от двама души, отглежда се от една фамилия, се възпитава от цял един народ. Мисля, че това се получи, за което благодаря. Какво ще кажете и така да завършим на вашите третокласници в тази стая във вторник? Във вторник ще ги посрещна с любов и усмивка, с огромно настроение, огромно удоволствие. Ще им кажа, че съм щастлива да ги видя. Ще им пожелая здраве на първо място, успешна, отлична, ползотворна учебна година и много усмивки, настроение и да бъдем заедно. Пожелавам същото и на цялата педагогическа колегия и на всички ученици, които на 15 септември ще се завърнат в своя втори дом – Българското училище. Благодаря ви. Благодаря и аз.